Професор Иво Христов е тук. Здравейте. Здравейте. Битката с олигархичния модел, която заяви Прогресивна България, е проблем на вътрешната политика и на усещането за ред и достоинство в България, или е проблем и на външната ли политика? Дали България ще се позиционира по уста мафиотизирана държава или държава, която има поне известно уважение към реда и закона? Тя до тук се беше позиционирала. Познайте къде бяхме. Там, на същото място. На същото място. Да. Въпросът е, очаквате ли наистина това разграждане да се случи? Защото хората очакваха някакво много бързо разграждане на този олигархичен модел. Но явно нещата никак не са... Не може нещо, което е изграждано 36 години, да бъде разградено за един месец или два. Това първо. И второ, по-важният и по-честният въпрос е може ли? Може ли, според вас? Моето частно мнение е, че не може. Защо да не може? Защото това означава да бъде разрушена цялата конструкция на нещо, което се нарича българска постсоциалистическа държава след 1989 година. И от това няма интерес вече никой. Колкото и да е странно. Първо, разбира се, елитите, които са основните бенефициенти на този модел. Второ, нашите така наречени западни партньори, които имат нужда, въпреки официалната риторика, от такава пъпет държава, която лесно се управлява. 1-2 милиарда с корумпиран елит, който може да бъде държан на къса веришка и да изпълнява това, което му се казва. И от трета страна, вътре в страната няма социални групи, няма виталност, която да може да го обърне този модел. Защо да няма? Ние видяхме какви протести се случиха и видяхме как случиха се масови протести. Наистина стотици хиляди излязоха и видяхме, че под напора на тези протести правителството на Желязков подаде оставка. Факт. Дълбоко ми позволете да не се съглася с вас. Какво? Желязков сам е пожелал да си тръгне. България Борисов пожела. А защо? Питайте го него, като дойде тук. Той пожела, но той просто не обича протести, особено толкова масови. Не, тъй като се задаваха целият спектър от красоти, което господин министър преди малко говори, с така наречените бомби за закъснител. Много хубаво има една хубава дума, баба ми използваше, да се изсулиш в един подходящ момент и да оставиш всичките криви дърва на следващите управляващи да се оправят кой както може. Така. Това е вашата версия, добре. Не, това не е моята версия, това е ситуацията. Добре. Да. Имате този възглед, с възгледи, казвам, не се спори. Но... Не, с факти не се спори. Добре. Да. То винаги някой пожелава, но какво си е мислил, това вече са възгледи. Ние не можем да проникнем в съзнанието на всеки, който е извършил някакво Едно време действие. Светата инквизиция, нали знаете, че е наказвала не само за извършен грях, а за помисъла за грях. Не знам, те са имали някакви вещерски способности, аз ги нямам, очевидно. Имали са инквизиторски. Добре, но връщам разговора към това колко автономни, много често с вас сме говорили колко автономна може да бъде българската политика. Знаем, че президентът Румен Радев, той през цялото време призоваваше за мирни преговори, за дипломация с Русия. И сега ето чухте, ще подкрепим 21-я пакет санкции срещу Москва, няма да налагаме вето. Значи, изглежда реалността, когато си в оперативната власт, изглежда по един начин, когато си на друга позиция, изглежда по друг начин. Вижте, България, както много други държави от бившия източен блок в източна Европа, е поставена в един генерален коридор от възможности. Този коридор от възможности е следствие на резултатите от края на Студената война и вкарването на България в американската военна, окупационна, икономическа, политическа и идеологическа зона. Поради тая причина резки движения извън тези параметри не могат да бъдат правени, който твърди обратното е или демагог, или лъжец, или глупак. Едно от трите. Изберете си. Поради тази причина, това, което могат да правят обаче отделни правителства в България или отделни политически лидери, които имат капацитета за това, е вътре в рамките на тия стратегически параметри, те все пак максимално да разширяват движението в едната или в другата посока, защитавайки националния интерес. Големият проблем на правителството до тук беше, че те дори в рамките на тези ограничени външни геополитически възможности копаеха дъното вътре в тях. Тоест, те слагаха още едни ограничения, много често даже такива, които не се искаха от господарите отвън. Така че аз пожелавам успех на сегашното правителство, тъй като то се опитва за първи път да се движи в рамките на зададения геополитически коридор от възможности. И всички ще имаме, с полза, ако то успее. Въпросът е и друг. Доброто намерение за дипломация с Москва, което имат Радев, колко е реалистично? Възможна ли е дипломация с Москва, според вас? Разбира се, че е възможно.
изтегляте ефективите на НАТО извън руските граници, махате стратегическите оръжия оттам, а не заявявате, ще ги разполагате в Прибалтика, да речем ядрено оръжие, спирате курса към Трета световна война, към който ние упорито вървим, и тогава, разбира се, че ще може да има дипломация. Защото всеки избира в причинно-следствената верига в последните 20 години от изострянето на отношения между Русия и Западния блок, едва ли не само един или друг елемент. Преврата 14-та година или началото на войната 22-та година, а те трябва да се гледат в една обща причинно-следствена връзка. Общата причинно-следствена връзка е движението на НАТО на изток. Обкръжаването на Русия, опитите за свалянето на правителството там, смяна на режима и превръщането в суровинен предатък. Това е. Добре, но защо никой не разбира това? Само, примерно, малцина. Ето, дори Тръмп, който щеше да спре войната на другия ден, пък нямаше да може, пък за след 3 дена, след 5 дена. И той разбира, че е проблем да се разговаря с Путин. И ту напада Путин, ту напада Зеленски, но ето сега пак е на страната на Зеленски. Възможно ли е всички да грешат в опита си да спрат тази война? Не, аз не виждам някой, който да иска да спре тази война. Решението за тази ескалация е стратегическо, то е взето много отдавна, то не зависи от личните щения и желания на един или друг. Това е стратегическо решение, което е взето с един много важен мотив. Запазване на западноцентричното господство върху света. За тая цел те могат да минат през всичко, буквално. Целта тук е ясна. Сриването на Русия и превръщането й в част от така наречения Западен блок, превежда на прост български език. Това, което казах преди малко, суровинен придатък и, разбира се, много важен военен актив в обкръжаването на Китай. Следователно, това, което ние при цялата условност на аналогията, повтарям, при цялата условност на аналогията, ние сме в момента някъде в началото на изграждането на двата военно противопоставящи се блока, които не дай се Боже да спрат в Трета световна война. Виждаме структурите на един блок Русия, Китай, вероятно и други държави към тях, от една страна, и ясно западноцентричния блок около Щатите. Сега големият проблем с Щатите, защото предполагам, че ще ме питате за среща на НАТО в Анкара. Господин министър пред малко каза НАТО 3. Той не може да каже някои неща, които мога да кажа аз. НАТО 3 е всъщност разбунтуването на европейската част от НАТО срещу господаря САЩ. Тъй като САЩ, тяхната идея за стратегическо изнасяне от Европа, има ясно определена стратегическа цел. Ние имаме ограничен ресурс, говоря за Съединените щати, който трябва да бъде преешелониран срещу Китай. Поради тази причина, то вчерашните европейски васали трябва да играят ролята на, както се казва на клишето официалното, да поемат отговорност, по-голяма отговорност за отбранителните способности на блок. Превеждам на ясен български език. Превръщането на НАТО по-скоро в, Европейския съюз в НАТО 3.0 и, разбира се, подготвянето му като пушечно месо във войната срещу Русия. Това е. Аз ще се върна към отговора на предишния ми въпрос. Какво трябва да се направи, за да спре войната в Украйна? Това означава ли, че всичко, което поиска Москва, трябва да изпълним? Иска си Крим, иска си... не иска оръжие в Прибалтика. Утре ще каже, не искаме в... Представете си, че Москва утре свали правителството в Мексико, сложи свой марионетен режим, разположи свои сили на границата с Тексас, Аризона и Ню-Мексико и почна да бомбардира с дронове Далас или Хюстън. Даже не може да си го представите, нали? И това се случва тук. И това е най-голямата ядрена сила. Молете се всеки ден те са да се съкъла си техния елит, защото от там до ядрената война има само една крачка. И между другото, господин премиера го заяви оня ден. Дразните най-голямата ядрена сила в света и резултата може да бъде унищожаващ за целия свят. Добре, но този страх и това опасение означава ли, че ние никакви усилия не трябва да направим и трябва да оставим Украйна ето така, без грам помощ, просто каквото си иска Путин да прави с нея от страх пред ядрена война, да го оставим да си я прегази? Кой ви каза такова нещо? Как? Във вашето студио сме имали възможност да кажем коя е причината за тая война. Тя не е 22-а, е в 14-та, когато беше извършен преврат, беше свален там режима, беше сложен проамерикански режим, който имаше за задача антируска политика. Кое не е ясно? Кое не е ясно? Но все пак е Украйна суверенна държава. Не е суверенна. Суверенните държави не правят преврати, госпожо Ризова. Какъв преврат? Беше след протести. Сериозно ми ги говорите тези неща? Сега, какво преврат? Някой да е застрелян, някой да е изнесен? Вие не сте ли чули за стреляне на Майдана? Чувала съм и от двете страни за проблем. Няма проблеми. Има факти, пак ви казах в началото на нашето интервю.
Значи първо се поинтересувайте, поподгответе се. Не, аз темата много и добре пак ще говорим. съм се интересувала, просто се чудя какво да свърши. Аз за това ви обяснявам. Да, имаше стрелби на Майдана, разбира се. Не, имаше убити хора. Вие за какво говорите? И поради тази причина имаше избити хора в Донбас след това. И преди това. Какво повече има да говорим? И след това започна, вие дразните една ядрена сила и вие очаквате тази ядрена сила ще стои и ще гледа. Естествено, че ще има реакция. Проблемът е, че в момента и двете свръхсили са се доближили до червената линия. Не уния имагинарите, да ги чертаят всеки ден и Путин и Тръмп. Наистина, реалната червена линия. Страха от ядрена война очевидно вече не е в главите на взимащите решения, поне на тези, които са пред нас на екраните. Надявам се, че те обезумели ли са според? Военните от двете страни много добре знаят за какво става дума. Поради тази причина си мисля, че все пак здравия разум ще наделее. По-скоро страха. Това е точната дума. А по отношение на войната в Близкия изток, здравия разум ще наделее или как ще свърши? Ако имахме здрав разум, нямаше да има война в Близкия изток. Така че в момента разсъждаваме на темата, когато нямате здрав разум, може ли след като не сте имали разум и сте започнали една война, една авантюра, една агресия, директно да го кажа, съгласно международното право, по някакъв начин да я върнете обратно? Какво имаме в момента на масата? Това, което се считаше за резултат от войната срещу Иран, всъщност се счита за голям успех това, че, видите ли, Ормузския проток евентуално, може би, пак ще да бъде свободен. Той беше свободен и преди войната. Защо я започнахте? Ясно, че тук има други геополитически... Става дума заради обогатяването на урана. Това е официалната версия. Сега, между официалната версия и реалните причини има огромна разлика. Пак във вашето студио сме имали възможност да кажем. Войната срещу Иран е война срещу Русия и срещу Китай с цел обезоръжаване на двата стратегически противника на щатите. Пътем се изпълняват една камара други тактически задачи, цена на нефта, уреждане на клиентела, защита на Израел и така нататък. Но те не са важните. И според вас, докъде може да стигне това? Ще стигне до това, че ако продължава по същия успех екипа на Тръмп, за който аз признавам си, има големи надежди, които се сринаха тотално. Ако ще той оцелее, след 2 години ще имаме демократ в Белия дом и ще имаме още по-лошо от същото преди 2 години. А войната? Тя ще ескалира. Тя ще ескалира. Да, разбира се. Добре, и не е Ормузския проход. Тогава къде са Китай и Индия в този... Китай даде битка на Съединените щати на ирански терен. За сега печели. А Индия? Казват, че Китай... Казват, че САЩ всъщност много повече се страхува от Китай и Индия, отколкото от други. Индия е потенциален стратегически съюзник на Съединените щати поради ред причини. Като започнем от колониалното минало, най-голямата англоязична страна в света, стратегически страх от Китай, който прави автоматично съюзник на Съединените щати в една евентуална авантюра, ако така се случи. Но гледам, че Индия за сега се дръпа от това нещо. Поради тази причина мен ми се струва, че нещата са доста по-сложни, колкото еднообразно се очертават. Но това, което може да се каже на този етап е провал на хегемона в Близкия изток. И поради тази причина опита пък той да играе второ действие на същото може да доведе до още по-голям провал. Благодаря за този разговор. Благодаря на вас, че отново избрахте лице в лице. От мен спокойна вечер и до утре.